И здравейте, хора! Аз съм Крис Крафт. Сигурно не ме знаете, защото това ми е първият клип. Ура, ура! Най-накрая съм в YouTube. Изтеглих си Майнкрафт. Много Майнкрафтове, наистина имам. И има едно много готино приложение, казва се Minecraft Pocket Edition Master. Яко е, сега ще разберете защо. Тук бях направил едни много готини неща. Тук може да си стиглите модове, ето както виждате. Охо, майко! Това е едно от най-кефещите ми оръжия, свързано с TNT, защото включиш ли го, то ги изстрелва за няколко секунди. Милиони. И наистина е много яко, ако си с наистина добра броня, каквато можеш да получиш, наистина много трудно. Това оръжие ще свърши работа за далечен бой. Чакайте само нещо да си взема едно легло да заспа, че искам да... Ма не бе, аз му се такова. Чакайте само... Тайм. Ще се включа, че... Ой, майко! Това е готино също. Има много готини оръжия, примерно снайпер. Якото е, гледайте сега защо. Примерно зумвам. Опа, чакайте само да се наглася. Ето, това е яко. Изстрелване. Опа, чакайте само, че... Не. Аз мога да умеся така. Уау. Ето. С една стреличка. Това, само да видите това какво е. Влад, защо съм така? Зум. Ох, правих се. Това като го включа веднага ги изстрелва. Досадно. Това, гледайте. Ето. Сега гледайте. Вау, what the fuck. Сега да погледам надолу. Гледайте сега там. Той What? Защо? Защо не мога да оцеля тъпто прасе, бе? Оцелях ли? Май да. Лагна, не е то много яко. Добре, има наистина много различни модове. Ето имам за TNT, имам за чанти, които са наистина много ефективни. Ето имам крипър. Ето да покажа някои видове крипъри. Мама моя. Искам да издера друго. В този снайпер ще трябва да го примахна по някакъв начин. Добре, може и да съм... Добре, какви са тия неща, бе? Забучиха ми се за... Чакай, ще да надалече тука. What? Тук някой май има с мене. Ти стрели... Вау, къде са стигнали само? Добре, не... What? Не, бе! Не мога да се слуша... What? Защо така става, бе? Чакайте. Ще изляза от това, ще го изтрия и ще се пусна наново, защото явно... Добре, това вече е лошо. Значи това е най-гадното оръжие, защото има страшни неща, ако ви могат да се появят. Смятате, пускате, да ви се включва и става Добре, почваме наново. Lucky Gold Block. Значи да ви кажа, ако някой си мисли, че наистина, ако някой иска да види Lucky Block,
да си пусна някакво клипче, защото на мен не ми действа този мод. Защото нямам леки блок. Флап, давайте. Айде. Ще направя това. Ето. Хак, Z-Boy-Z. Ще се включа тук. Не за това. Добре. Видяхте повечето оръжия. Готини са сега. Ето имам даже и парашют. Това е готино, защото като примерно падаш от някъде, веднага го пускаш и почваш да слизаш по-бавно. Не се вижда парашута, но пък от друга страна като паднеш не се удреш. Защо? Какво е това, човек? Гати и лага! Кик. Ето. Значи, това е най-скапаното приложение на века. Сигурно всяка взема. Ще кажа само някои TNT-та. И в друг клип ще покажа. Тук имам лата. Лаги TNT, което не искам да го пускам, защото още повече ще лагни. Днес е много силно. Tower TNT-то, канона. Ремонта ще ви го покажа яко е до някаква степен. Miner TNT е наистина яко, защото го запалваш и всичко, което имаш отдолу като диаманти, нещо се запазва. Чакайте, само... Затова за латера, включва го и става всичко във вода. Искам да взема само една запалка. Явно то наистина е доста силно. Всичко ми ладна. Пак се движа, но просто са ми скрити нещата. Ето го ремонта. Би трябвало да ми пуска нещо отстрани, но май не. Стига да не ги виждам и ми е трудно. Сме окей, всичко става флет. Повечето неща стават флет. Извинете за това. Това исках да ви покажа. Яко е. Ето, прави ви къщичка. Малко не толкова иха. Но пак гледайте какво има вътре. Къде ми е честа, бе? Би трябвало да имам чест вътре, но... ще изляза и ще се пусна там. Добре, за сега беше това. Ще играя и още игри, но... това ще е бъдеще. Имам наистина игри, много. Скоро ще ми дадат и картата памет 32 гигабайта, в които наистина ще стигна много игри, ще правя много клипчета. Така че, до нови срещи! Ударете един лайк, ако ви е харесал клипчето, ще показвам и още готини неща от това приложение, ако успя да го оправя. Ударете един лайк, абонирайте се и до нови срещи!